Страхил Барвало ТВ. Понеделник пак дойде, няма на къде рестартиране. Вторник, сряда все езде, шефа ни зове яко бачкане. Четвъртък се приготвяме, много скоро пак ще избухваме. Петък само до обяд, защото събота, неделя ще се правим мармалад. Шефа разполага, за всеки се разстава. Те се залавери, с черни и с бели, няма никакви проблеми. Важно е накрая пачките да са дебели. Зелени, са малки, големи, така е всеки път, парите тук хвърчат. Ей шефе, много си добре. Ей шефе, хич не ти е зле. Абе шефе, абе стана ми много интересно да те питам нещо. Имаш ли кола? Да. Бърза ли е тя? Да. С нея има ли жена? Да. Само да не е моята. Понеделник пак дойде, няма на къде рестартиране. Вторник, сряда все езде, шефа ни зове яко бачкане. Четвъртък се приготвяме, много скоро пак ще избухваме. Петък само до обяд, защото събота, неделя ще се правим мармалад. Шефа разполага, за всеки се разстава. Всеки ден работим, за шефа много готин, никога не е самотен. Важно е накрая само той да е доволен. С бизнес законен, милионен, така е всеки път, парите тук хвърчат. Ей шефе, много си добре. Ей шефе, хич не ти е зле. Абе шефе, абе стана ми много интересно да те питам нещо. Имаш ли кола? Да. Бърза ли е тя? Да. С нея има ли жена?